Благодарим, колеги. На основание член 23, алинея 4, точка 1 от ЗМСМА, откривам 8-мо редовно заседание на Общински съвет. 14:12. От вас е дневния ред с добавени още две допълни, 18 точки са на лице. Имате ли някакви предложения по дневния ред? Ако няма, който е съгласен с така предложения дневния ред, моля да гласува. Против. Извинявайте, вече. Против. Въздържали се? Няма. Първа точка. Докладна записка от Георги Георгиев, председател на Общински съвет, относно издаване на разрешение за изработване на проект СПУП. Председател на проект на територията на докладна. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Цирков, уважаеми колеги, уважаеми служители, присъстващи. Постъпила е докладна записка от председателя на Общинския съвет относно издаване на разрешение за изработване на проект за ПУП парцеларен план за обект нов кабел 20 волта, съществуващ СРС част 20 обект киловолта дороводно и нов проект за присъединяване на котова волтаична електрическа централа с предоставена мощност от 800 киловата с идентификатор 12574.501.1374 за федералната карта на Бетко Слушна. Основанието, което прочетох, е поради допусната техническа грешка от страна на проектанта по част електрозаглавието на обекта, като техническата грешка е само мощността на трансформаторната машина от 630 кВА на 800 кВА са предоставили надлежно ново заседание за проектиране и опорен план с правилното наименование на обекта. Нов кабел 20 кВа, осъществуващ 70 час 20 кВа доводно и нов ПКТП 20,4 кВ, 1 по 800 кВА за присъединяване на фотоволтаична електрическа централа с предоставена мощност 800 кВ с идентификатор 12574.1.1574 от кадастралната карта на град Вълчедол, община Вълчедол. Това е грешка, която искат разработат нов проект, прилагат писмо за заверено копие, нотариален акт заверено копие, задание заверено копие, опорен план 1 и 2 заверено копие, регистър на затегнати имоти, вариант 1 и 2 заверено копие. Понеже е дарено тук варианти 1 и 2, ми на предното заседание сме избрали вариант номер 2. Тогава обосновахме защо е изборен за вариант номер 2. Поради всичко, което обосновахме, предлагам Общинския съвет да приеме следното решение. Настоящото решение отменя решение номер 79 от протокол номер 5/28 декември 2023 г. от проведеното заседание на Общински съвет Вълчедол. Второ, Общински съвет Вълчедол. Първото решение е изработването на проект по проектен план, парцелален план за обект нов кабел 20 кВ, съществуващ 70 час, кабел 20 кВ, доброводно и нов ПКТП 20,4 кВ, 1 по 800 кВА, като съединяване на фотоволтаична електрическа централа с предоставена мощност 800 кВ,
идентификатор 12574.501.1574 от официалната карта на град Вълчедол, община Вълчедол. Второ, одобрява заданието по член 125 от Закона за устройство на територията за възлагане на разработването на проект за подробен устройствен план, парцеларен план. Трето, избира вариант 2, приложен на опорен план. Четвърто, проектът да се изработи в фаза окончателен проект. Пето, разработката да бъде предоставена в мащаб 1:1000, 3 екземпляра, един брой оригинална неформируема прозрачна основа и 2 броя на хартиен носител, както и цифров вид. С приложение, което преди малко прочетох, писмо заверено копие, нотариален акт заверено копие, задание заверено копие, опорен план и регистър на засегнатите имоти. Завършвам. Има ли въпроси? Аз колко разбирам, това е старата фирма на Розмар. Нали? Тъс, която беше накрая там. Да, да, те имат все джекера купени от нас. За тях става въпрос, само че променят загрешени са мощности, които сме се заявили на предходната докладна. Бяхме гласували тогава за 630 кВ и бяхте гласували. Сега се оказва също, че не са толкова с ОЛОС. Просто проектантен поел частта е сгрешил заглавието, по този начин няма как да ги присъединят. Те са просто за концепцията. Това е много по-благодаря казване. Други въпроси? По-малка дължина или той има и през различни моменти? Не, той е дължината, тя не са промена. Не, минаваш през въпиш през мобилизата. Той има нито и варианти, но и вие не сте избрали този вариант. Те е през ръката някъде, не? Тук е само за заглавието, да, не е за... Мощността се променя. Варианта се остава, който се изправя на предния път. Защото предметично си знам, да? Две предметично се увеличава. Да. Изварим да се изправя. Други въпроси? Нямаш. Ако няма, който е съгласен с предложението за решение, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се? Няма. Преминаваме към втора точка. Докладна записка от Калян Цветков, кмет на община Вълчедол, относно приемане на годишен доклад за наблюдение изпълнението на плана за интегрирано развитие на община Вълчедол от 2021-2027 година през 2023 година. Председател на Правната комисия на общината. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, уважаеми колеги, гости и служители на администрацията. Комисията по местно самоуправление и нормативна уредба общинска собственост разгледа предложената докладна записка. Планът за интегрирано развитие на община Вълчедол от 2021-2027 година, чието приемане се иска, е основен документ, разработен в изпълнение на разпоредбите на Закона за регионалното развитие и правилника за прилагане на Закона за регионалното развитие. Приет от Общински съвет на Вълчедол с решение 485 от 27 април 2021 година. Докладът е изготвен за 2023 година формата и изискванията на правилната за прилагане на Закона за регионалното развитие и са спазени при съставянето му методическите указания на Министерството на регионалното развитие и благоустройството относно обем и съдържание. Изключително обемен документ, подробен, съдържа общите условия за изпълнение на плана за интегрирано развитие на общината и част от промените социално-економическите условия в общината, постигнатия напредък по изпълнение на целите и приоритетите на плана за интегрирано развитие на общината въз основа на индикаторите за наблюдение, действията, предприети от компетентните органи с цел осигуряване на ефективност и ефикасност при изпълнението на плана за интегрирано развитие на общината, изпълнението на проекти, допринасящи за постигане на целите
и приоритетите на плана за интегрирано развитие на общината с размера на усвоените средства за отчетния период и източниците за тяхното финансиране, съдържа и заключение и предложения за подобряване на резултатите от наблюдението на плана за интегрирано развитие на общината. Предполагам, че сте се запознали всички още неща на изключително подробен документ. Предвид изложеното и на основание член 21 линия 1 точка 23 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, във връзка с член 23 и член 24 от Закона за регионалното развитие и член 72 линия 3 и линия 4 от правилника за прилагане на Закона за регионалното развитие, предлагам на Общински съвет Вълчедол да вземе следното решение. Приема годишен доклад за наблюдение и изпълнението на плана за интегрирано развитие на община Вълчедол 21-27 година през 2023 година. Приложение към настоящата докладна записка, която разглеждаме в момента. Въпроси? Трябва да се работа, да се изпълня. Ако няма нещо, което не е ясно, който е съгласен, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се? Няма. Моля телефон, че ако някой си забравяше изключително, където го включи. Трета точка. Докладна записка от Калоян Цветков, кмет на община Вълчедол, относно приемане на годишен план за паша на мерите и пасищата в община Вълчедол за 24-та година. Комисията по строителство на територията е застава по въпроса. Да, постъпила е докладна записка от кмета на община Вълчедол относно приемане годишен план за паша на мерите и пасищата в община Вълчедол за 24-та година. Съгласно член 37, алинея 1, точка 1 от Закона за собствеността и ползването на земеделските земи, Общинският съвет ежегодно трябва да приема годишен план за паша на мерите и пасищата, с който се определят пасищата в община Вълчедол за общо и за индивидуално ползване на землища, както и задълженията на общината и ползвателите. Всичко в този план е направено, написано е подробно. Плана е предоставен на всички колеги. Основанието, обхвата, целта на този план, отговорности на длъжностните лица при изпълнение на плана. Всичко е описано. Списък на отглежданите пасищни животни на територията на населените места в Вълчедол, община Вълчедол. Правилата за ползване на мерите и пасищата на територията на община Вълчедол и взаимодействията. Задълженията на общината и на ползвателите на общинските мери и пасища също са описани задълженията. Само какво ми прави впечатление, всичко е много добре написано, за съжаление, броя на животните в общината намалява, което за мен специално е тревожно. Преди това, че вида на нашата община. Колеги, всичко е много добре описано и затова предвид наборното предлагам Общинския съвет да приеме следното решение. На основание член 21, алинея 1, точка 8 от ЗМЗМА и член 37, алинея 1 и алинея 2 от закона, Общински съвет Вълчедол приема годишен план на пашата за мерите и пасищата в община Вълчедол за 2024 година, съгласно направеното предложение. Въпроси? Коментари? Има ли въпроси? Няма. Абдула? Да. Ангела? Да. Ромко? Да. Акива? Да. Много внимателни.
Добре. За. Точева. За. Добро. Чанева. Да. За. Марко. За. Костан. За. Но. За. За. Четвърта точка. Докладна записка от Калян Цветков, кмет на община Вълчо, относно утвърждаване на списък на имотите, пасища и гори, публична общинска собственост за отдаване под наем на имоти през стопанската 24-25 година. Пак се стига, господин Бърчев. Управлението и разпореждането с земите от Общинския поземлен фонд се осъществява под общото ръководство и контрол на Общинския съвет. С член 24, алинея 5, алинея 6, алинея 7 от Закона за собствеността и ползването на земеделските земи, както и член 76, алинея 1, алинея 2, алинея 3 и алинея 4 от наредбата, за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество, регламентират начина и реда за отдаване под наем на имотите от Общинския поземлен фонд. Имайки предвид горното, се прилага Общинския съвет следния проект за решение. Първо, преди да стигна до проекта за решение, описани са всички маломерни имоти по населени места, искате ли да бъдат четени тук, цитирани тези маломерни имоти? Всичко е много добре описано, направено, разглеждано в комисия и затова предлагам на вашето внимание решението, което да вземе Общинския съвет. На основание член 21, алинея 1, точка 8 от Земя семя, член 24, алинея 5, алинея 6, алинея 7, член 37, алинея 10 от закона, член 76, алинея 1, алинея 2, алинея 3, и алинея 4 от наредбата Общинския съвет Вълчи дол. Първо, ето едно. Дава съгласие маломерни имоти до 10 декара от Общинския поземлен фонд на територията на община Вълчи дол, описано в приложение 1, да бъдат отдадени под наем за стопанството до 2024-2025 година от кмета на общината без търг или конкурс, по цени за декар, определен съобразно тарифа за определение на базисните наемни цени за отдаване под наем на имоти, общинска собственост или по реда на член 37, алинея 10 закона. 1.2. Дава съгласие имоти от общински поземлен фонд на територията на община Вълчево, описани в приложение номер 2, да бъдат отдадени под наем за срок от 5 години, считано от стопанската 2024-2025 година, от кмета на общината, чрез публичен търг по цени на декар, определени съобразно тарифа за определение на базисните наемни цени за отдаване под наем на имоти общинската собственост. 1.3. Дава съгласие за отдаване под наем на стопанската 2024-2025 година без търг или конкурс за срок от 5 години на имоти, заети с трайни насъждения, по цени за декар, определени съобразно тарифа за определение на базисните наемни цени за отдаване под наем на имоти, общинска собственост, описани в приложение номер 3. Второ, възлага на кмета на община Вълчо да обяви на интернет страница на община Вълчо списъците на общинските имоти по приложение номер 1, приложение номер 2 и приложение номер 3. Трето, право да подават заявления имат лица, които нямат задължение към община Вълчо. Четвърто, ако зададен имот по приложение номер 1 и номер 3 има подадени повече от едно заявление, да се проведе публичен търг с тяхно наддаване съгласно изискванията на Закона за общинска собственост. Пето, определя срок за подаване на заявления от лицата, желаещи да имат имоти от общинския поземлен фонд, 15 работни дни от обявяването им на интернет страница на община Вълчи дол. Това е предложението, като на заседание на комисията решихме при положение, че ще има търг за тези имоти, като представител от Общинския съвет да бъде Общинския съветник Мехмет Хасанов.
ако се осъществи дълг. Завърши. Защо виждаме една грешка техническа според мен? На първата страница от приложението за Брестак има на втория ред, пише първа категория, а това е трета, като първа категория няма смисъл. Няма. Има да е дело, което е. Втората, втората ред. Вероятно. Тоест трябва да го се поправи. Или да го... е четвърта или шеста. Ами, това е 50 лева, значи е трета. Трета ли е това? Ами, според цената, която са заложили. Да. Така че трябва да го... Колегира грешка. Да. Да го запишем. Да го изяме. Така че трябва да добавим. Тоест не са няма да го гласуваме. Ние имаме предвид да промяната гласуваме. Добре, значи да добавим, че по тази точка ще има промяна там от първа става трета. Какво е? Да бъдам, че втората е да бъдам. Пак е трета. Значи пак е трета. Значи пак е трета, но няма земя втора категория. Първо трябва да има. Има ли други въпроси? Не, други коментари, някой нещо друго да е забелязал приложенията. Значи променяме на тези две места от първа, втора, от първа става трета, от втора става трета. За тези ними, така. Ако няма, кой... извинявам се, кой има няма? Павкова? Ангела? Да. Да. Пирдо? Да. Точева? Да. Тодоров? Да. Чанева? Да. Янчев? Да. Марко? Да. Тасанов? Да. Кирилов? Да. Пета точка, докладна записка от кмета Калоян Цветков относно актуализация на програма за управление и разпореждане с имотите в общинска собственост в община Вълчково през 24-та година. Правната комисия е заседавала. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, уважаеми колеги, гости и служители на община Вълчител. Постъпила е докладна записка във връзка с намерение на община Вълчител за отдаване под наем на имоти в село Штирско и град Вълчител и учредяване безвъзмездно право на ползване. Върху имоти в собственост на общината на територията на цялата община. В тази връзка предлагаме да бъде взето следното решение. На основание член 8, алинея 9 от Закона за общинската собственост, член 21, алинея 1 и точка 12 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, приема допълване на програма за управление и разпореждане на общинска собственост, община Вълчител през 24-та година. Първо римско. В раздел А имоти, които община Вълчител има намерение за предоставяне на наем, се създават следните точки. Като точка 5, сграда с идентификатор 84022.501.819.1, автоспирка село Штирско, с застроена площ 57 квадратни метра и акт за общинска собственост 4253 от 20 декември 2021 година. Точка 6. Външен бар с застроена площ от 50 квадратни метра, външна площадка за поставяне на маса 170 квадратни метра, мъжка и дамска туалетни, находящи се в подземен имот с идентификатор 12574.501.1310 град Вълчител, акт за общинска собственост 3892 от 26.6.20 година. Като седма точка, апартаменти номер 1, 2 и 3 на втория етаж в сграда с идентификатор 12574.501.45.1
находяща се в град Вълчо дол, улица Георги Димитров, номер 40, с акт за общинска собственост 1697 от 23 май 2014 година. Второ римско. Създава се раздел 2. Имоти, които община Вълчо дол има намерение да... върху които община Вълчо дол има намерение да учреди право на ползване със следните точки. Точка 1. Част от сграда с идентификатор 53093, точка 501, точка 167, точка 1, село Оборище, с площ от 21,95 квадратни метра, акт за общинска собственост 4297 от 23.3.2022 година. Второ, сграда публична общинска собственост с застроена площ 454 квадратни метра, находяща се в поземлен имот с идентификатор 05978.501.215.1 по кадастралната карта и кадастралните регистри на село Бояна, предназначение сграда за култура и изкуство. Актувана с акт за общинска собственост № 4296 от 23 март 2022 година. Трето, сграда публична общинска собственост с застроена площ 348 квадратни метра, находяща се поземлен имот с идентификатор 06416.501.561.1 по кадастралната карта и кадастралните регистри на село Брестак, предназначение сграда за култура и изкуство, актувана с акт за общинска собственост 4294 от 23 март 2022 година. Четвърто, сграда публична общинска собственост с строена площ 241 квадратни метра, находяща се в поземлен имот с идентификатор 11836.501.156.1 по кадастралната карта и кадастралните регистри на село Войводино, с предназначение за култура и сграда за култура и изкуство, актувана с акт за общинска собственост 4295 от 23.3.2022 година. Пето, част от сграда с идентификатор 21717.501 точка 174.1 публична общинска собственост, включваща втори етаж с застроена площ от 327 квадратни метра и от първи етаж 317.10 квадратни метра по плана на селото Крочич, актува на сайт за общинска собственост 3928 от 27 май 2020 година. 6. Сграда публична общинска собственост с застроена площ от 309 квадратни метра, находяща се в имот с идентификатор 27629.501.293.1 по кадастралната карта и кадастралните регистри на село Есеница, с предназначение сграда за култура и изкуство, актувана с акт за общинска собственост 4306 от 4.4.2022 година. 7. Част от сграда, част на общинска собственост, с площ 334,11 квадратни метра, цялата с обща площ 378 квадратни метра, находяща се в поземлен имот с идентификатор 32442.501.88.1 по кадастралната карта и кадастралните регистри на село Изворник, предназначение сграда за култура и изкуство, актувана с акт за общинска собственост 4305 от 4 април 2022. 8. Сграда публична общинска собственост с застроена площ 404 квадратни метра, находяща се в имот с идентификатор 48524.501.400.1 по кадастралната карта и кадастралните регистри на село Михалич, предназначение сграда за култура и изкуство, актувана с акт за общинска собственост № 4327 от 22.07.2022 година. 9. Сграда публична общинска собственост с застроена площ 582 квадратни метра, находяща се в имот с идентификатор 80529.501.507.1 по кадастралната карта и кадастралните регистри на село Червенци, с предназначение сграда за култура и изкуство, актувана с акт за общинска собственост 4320 от 5.7.2022 година. 10. Сграда, частна общинска собственост, с застроена площ 223 квадратни метра, находяща се в имот с идентификатор 32860.501.209.1 по кадастралната карта и кадастралните регистри на село Искър, с предназначение сграда за култура и изкуство, активна акт за общинска собственост 4304 от 4 април 2022. 11.
част от двоетажна сграда, публична общинска собственост, включваща първи и втори етаж, площ от 300,49 квадратни метра, цялата площ от 375 квадратни метра, находяща се в имот с идентификатор 53093.501.167.1 по кадастралната карта и кадастралните регистри на село Угорище, с предназначение сграда за култура и изкуство. Актувана с акт за общинска собственост 42.97 от 23.3.22 година. 12. Сграда публична общинска собственост, застроена площ 742 квадратни метра, находяща се в имот с идентификатор 69170.501.176.5 по кадастралната карта и кадастралните регистри на село Стефан Караджа, с предназначение сграда за култура и изкуство, актувана с акт за общинска собственост, номер 4339 от 14 септември 2022 година. И последна точка, 13-та, част от помещение в самостоятелен обект с площ от 25 квадратни метра, находящо се на втори етаж в административна сграда с идентификатор 47874.501.568.1 по кадастралната карта и кадастралната регистри на село Медлична, публична общинска собственост, актувана с акт за общинска собственост номер 4099 от 6 април 2022 година. Има въпроси? Има ли въпроси? Имаме въпроси относно БАБ. Между едно БАБ. Там предлагате може същата точка трябва да се възход до данни комент, нали? Сега е предложение, ще е бил данни. Какво възмавлява мисълта, че трябва да го дадем по данни? Ами да, на предната си си натискарешната и са приходите разходите. Ти не са приходите, които ви си ложили и капиталовите разходите, се правили върху и ми тези. Моля. Не само ли, ще има и капиталови разходи, да дарем това нека да ги видим. И капиталовите разходи, ние сме правили през медината, 70 хиляди, как ще бъде 70 хиляди влага? Добре, както и да няма да изпадаме подробно. Аз ще да изпадаме подробно. Добре. Добре, на другия въпрос. Може да дойде председател за това? Полище и много практичка. Сграда ли помните там бърна? Също е рада. Разходите за бар Горска барака не били такива, защото ние сме вкарали капиталовите, които са били вътре. Всичко, което се отнася за... За бар? Да. И капиталовата програма, ние сме правили ремонт и тя? Да, за звено. Капиталовата програма, кое е 12-те, къде е за кухнята? Той има и другия общинския бюджет също. И капиталовата. И той загуба ли? Колко са разходите по капиталовете? Колко е 12 хиляди на края на разходите? Да ги погледна сега, не съм спокойна на... Али моля да се подготви се и... Той има документи да се реши по-подготви. Стара с пистелия горя, има документи, гледаш документите... Ами точно документите гледам, да.
Yes. Изкарай ги подробно. За бара конкретно. За бара конкретно, да. И ще продължим работата. Добре. Ще прекрасим тогава, когато ще има ли други въпроси? Тук ние нищо не напритесняваме, че да се гласува тази точка. Ако няма, Апола. Очи. Ангела. Да. Ние сме точката само за бара, защото ние сме два на това, защото има връзка с... Какво следваше, бе? Тромко? Благодаря. Такива. Луданов. Против. Точева. Да. Тодоров. Против. Чанева. Да. Янчев. Да. Марков. За. Песанов. За. Луданов. За. Против. Един, двама, трима. Задържали се един, двама. Преминаваме към шеста точка. Докладна записка от Пълнен Църков, кмет на община Вълчко, относно съгласие за разширяване на гробищен парк в село Искър. Председател на правната комисия. Утрус, извиняе. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Петър, уважаеми колеги, представяне едно и също, уважаеми всички присъстващи гости, служители общински. Постъпила е докладна записка относно съгласие за разширяване на гробищния парк в село Искър. Капацитета на гробищния парк е запълнен, което налага разширяването. Съществуващия гробищен парк представлява поземлен имот 32860.14.16, област Варна, община Вълчево, село Искър. Собствеността е общинска публична, територията е земеделска. Възможността за разширението на имота е от поземлен имот 32860.14.9, област Варна, община Вълчево, село Искър. Место Скрахленски път, вид собственост общинска публична, вид територия земеделска, категория 3, пасище, площ 12247 квадратни метра, стар номер 01409, заповед за одобрение на кадастралната карта и кадастралните регистри номер РД18-76 от 28 юли 2016 година на изпълнителен директор на АГКЕ. Поземления имот с идентификатор 32860.14.16 и поземлен имот с идентификатор 32860.14.9 по кадастралната карта на село Искър са имоти от първостепенно значение на община Вълчедол, съгласно точка 6 от програмата за управление и разпореждане на имотите общинска собственост в община Вълчедол. Цел да се започне процедура по присъединяване на част от поземления имот с идентификатор 32860.14.9 към съществуващия гробищен парк на село Искър, поземлен имот с идентификатор 32860.14.16 и на основание член 21 алинея 2 в изпълнение на правомощията си по член 21 алинея 1, точка 8 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 8 алинея 1 от Закона за общинска собственост и член 6 алинея 3 от Наредба за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество на територията на община Вълчедол, предлагам на Общинския съвет следното решение. Първо, Общински съвет Вълчедол дава съгласие община Вълчедол да раздели поземлен имот с идентификатор 32860.14.9 и да се присъедини част от него не по-голяма от 5 декара, необходимата площ съгласно нормативните изисквания към съществуващия гробищен парк на селото. Второ, възлагане на кмета на община Вълчедол да предприеме необходимите действия
комисия за разширяване имота на гробищен парк сел Листър, представляващ подземен имот с идентификатор 32860.14.16 по кадастралната карта на селото, като съответно са приложени извадките от кадастралните карти на подземните имоти, двата имота. Да. Ангела? Да. Тромко? За. Кипова? Да. Да. За. Точове? За. Кодоров? За. Чанера? Да. Янчев? За. Марко? За. Касано? За. Да. За. Още да ще чуваме за горбищ парк. Защо не са преди години с тази лоши дълзкей сега? Това е лоши дълзкей. Защо се бъдам да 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 се бъдам. Те да могат да се бъдам. И го помисля, да това е цека да се Заминаваме към седма точка, докладна записка от кмета на община Вълчо относно съгласие за придобиване на имоти държавна собственост. Правната комисия е заседавала по точката на Уважаеми господин председател, уважаеми господин колеги и гости. Имотите, които община Вълчо има намерение да придобие, са следните. Сградът идентификатор 12574.501.1415.1 по кадастралната карта и кадастралната регистр на град Вълчедол за младежки дом. Това е сградата, така нареченият стол на така, където трябваше да бъде. Точка 2. Поземлен имот идентификатор 69170.28.21 по кадастралната карта и кадастралната регистр на землище Степан Караджа за изграждане на мотописта. Сградата в Вълчедол се намира на улица Жечка Карантилова, номер 1, държавна частна собственост е, с предназначение административна делова сграда, едноетажна, с застроена площ 485 квадрата. Поземления имот в Степан Караджа също е държавна частна собственост, урбанизирана територия с начин на трайно ползване за летище аерогара с площ от 98842 квадратни метра. С цел започване на процедура по придобиването на тези имоти е необходимо съгласие на Общинския съвет Вълчедол, поради което предлагаме да се вземе следното решение. Първо, допълва точка 6 от програма за управление и разпореждане на имотите от общинска собственост на община Вълчедол през 2024 година с двата имота, описани точка 1 и точка 2, които стават имоти за обекти от първостепенно значение за община Вълчедол. Точка 6 придобива следния вид. Определя всички административни сгради, училища, улици от първостепенната улична мрежа, здравни служби, читалища, стадиони, гробищни паркове, пасища, мери и ливади, гори и други обекти, публична и частна общинска собственост на територията на община Вълчедол, както и обектите за спортно-образователни, развлекателни и рекреационни нужди, екопатека и въжена линия, сграда с идентификатор 12574.501.1415.1 по кадастралната карта и кадастралните регистри на град Вълчедол за младежки дом и поземлен имот с идентификатор 69170.28.21 по кадастралната карта и кадастралните регистри на землище село Степан Караджа за изграждане на мотописта за обекти от първостепенно значение. Второ, дава съгласие община Вълчедол да придобие безвъзмездно имот държавна собственост, представляващ сграда с идентификатор 12574.501.1415.1 по кадастралната карта и регистри на град Вълчедол, държавна частна собственост с предназначение административна делова сграда и застроена площ 485 квадратни метра, едноетажна. Трето, дава съгласие община Вълчедол да придобие безвъзмездно имот държавна собственост, представляващ поземлен имот с идентификатор 69170.28.21 по кадастралната карта и регистри на землище село Степан Караджа
държавна частна собственост по урбанизирана територия с начин на трайно ползване за летище аерогара и площ 98 842 квадратни метра. Четвърто, възлага на кмета на община Вълчедол да предприеме действия за придобиване на описаните в точка 2 и 3 недвижими имоти. Областта ни връща в стола. Ние ще започнем процедура по връщане. Ние пак го взимаха, сега ще почнем процедура по връщане. Няма проблема, ние го върнаха да се го взимаха. Да, защото не бяха реализирани намеренията, които още по времето на госпожа Иванова, когато е направила тези постъпки, никой не е реализирал в срок действието, за това сега ще го областта си го взима. И ти го подари, няма, това нямаше. Да, да, то е ясно, то ние го виждаме всички. Има ли въпрос? Има смисъл да се прибраха от областта, пак да не се прибраха. Младежки дом за деца. Младежки дом. Младежки дом с млади хора, като нас. Хубаво. Има ли? Стига толкова с пенсионерските благодарени. Тия клубите на пенсионер си повече. Защото няма и деца. Е, сега и нищо са ли. Това ще прави. Така, това е хубаво. Пламене, факт е. Ангела. Друга. За. Артишева. Тордонов. За. Точева. За. Тодоров. За. Черена. За. Янчев. За. Начко. За. Само. За. Иванов. За. За. Извинявам се, само мото чиста, в кой край ще бъде? Бързането на кързел. Мазкиста, как докладно се върши. Това е когато тръгнете пътя за червенца, завивате в ляво първия полски път, който е най-широк. Той е единствен, който свързва Стефан Караджа с Караманите. Това се пада горе-долу по средата. Няма как да бъде пасище, защото цялото е скълзено. Не съм го видал, аз това е летището на време. Да пасат асфалтни зали. Не, това е бронята. Да, там бе направили кушиите. Мисля, че за стоите тази гари, но не трябва да се караманите. Не, това е около километър и половина на вътре от главния път. Преминаваме към 8-ма точка. Докладна записка от Хавелина Цветков, кмет на община Вълчедол, относно актуализиране на обстоятелствата за настаняване в общински жилища, съдържа Вълчедол, Георги Митов, номер 40. Правната комисия отново е застава. Имате думата. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, колеги и гости на сесията. Докладната е във връзка с уреждане на нейните отношения и лицата, живеещи в общински жилища, намиращи се в град Вълчедол, Георги Димитров, номер 40. Това наречени въобще около жилища. Съступили са заявления до кмета на община Вълчедол от Иван Стоев Чубанов за настаняване. Настанение и сега в общинско жилище, апартамент номер 1, във връзка с програма Заедно в час. Към настоящия момент е с постоянен трудов договор в средно училище в село Левски, град Вълчедол. От Мария Петрова Кирчева, с постоянен адрес село Марково, настоящ адрес село Медличина, настанена е с 5-10 деца в споменатото общежитие в апартамент номер 2, след наводненията през 23-та година в село Медличина. Към настоящия момент дума на лицето не е годен за живеене. Трето, от Ибрахим Денис, постоянен адрес град Варна и настоящ адрес Вълчедол, Георги Димитров 40, апартамент номер 3. Настанен е след пожар в каравана, в която е живеел. В същия апартамент е настанен и Борислав Николов Колев, постоянен и настоящ адрес Вълчедол, улица Оборище номер 8.
настанен след пожар на дома му, който и към момента не е пригоден за живеене. Всички тези лица заявяват, че желаят да продължат домуването в общинските жилища, като следва да се уредят наемните отношения, с оглед на което предлагаме на Общински съвет Вълчедол да вземе следните решения. На основание член 21, алинея 1, точка 8 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 11, алинея 1 и алинея 2 от Закона за общинската собственост. Първо, дават съгласие да бъде настанен Иван Стойков Чубанов, общинско жилище в град Вълчедол, улица Георги Димитров 40, апартамент номер 1, с площ 39 квадратни метра. Второ, дава съгласие да бъдат настанени Мария Петрова Кирчева и петте и лица в общинско жилище в град Вълчедол, на улица Георги Димитров 40, апартамент 2, 47 квадрата, 47,5800 квадратни метра. Трето, дава съгласие да бъдат настанени Ибрахим Денис и Борислав Николов Колев в общинско жилище в град Вълчедол, на улица Георги Димитров 40, апартамент номер 3, площ 45,04 квадратни метра. 400, извинявайте. И четвърто, възлагаме кмета на община Вълчедол да издаде заповед за настаняване и да се сключи договор за наем с упоменатите лица за срок от една година. Въпроси? Хората, да, изпредите. Аз си мисля, че трябва да се заложи в правилника хората, които ги настаняваме, да са си наши жители на общината. Защото... Какво разбираш под наши жители? Ами, знаеш... Всички имат настояща жителство. Жител е на Марково. Другия жител на Вар. Имат настояща жителство. Жител е на Марково, ще ви обясня защо. Това е учител, който при ти е бил... Не говори за учителя. За Мария. За Мария. Метлична твоято. Там е много има собственото територията на общината, която е. Естествено, че то си е записано и без настоящ адрес или постоянен въвлик, че някакъв да бъде настанен. Имат настоящ адрес, метлична. Всички имат настоящ адрес. Защото реално имаме и наши хора, които са тук с жителство. Също имат нужда, но просто до тях редности. До целата, които сме ние да кажем, няма ли... Не, тя няма преди селата. Не, това е за общината. Това е за цялата община. Те всички имат настоящ адрес в общината. Мария от Марково, мъжа и остава с едното дете в Марково и тя с 7 деца пристига тук. И се купува къща в Медлина. Мъжи, колко мъжа от обстоятелствата на Медлина? Тя си има така или иначе, има си собственост на територията на общината, но просто тя не е пригодна за живеене. Няма как да се настанят хора, които няма да хора. Аз това говоря по принцип. Ама тези, че това е записано в правилника. То съществува правилника. Трябва да имаш или постоянен или настоящ адрес. Едно от двете. Те си имат, всички имат настоящност. Да. Така че тук няма разминаване. Просто са прегласуват, тези точки се гласуват. Защото установихме след справки, че те не са подавали заявления за кандидатстване и настаняване в общинско жилище, а просто са настанени. Без да е минал през решение на Общински съвет предишни години. Само за учителя е минал за решение на Общински съвет, но той тогава е бил по програма, а сега вече е тук. Разминаване. Примерно тази жена, за която коментирахме за апартамента, има настоящ адрес в този апартамент, преди да е настанена. Това е ясно, че е така. Въпросът е, че трябва да го гласуваме. Има си, да. Затова трябва да има решение за това. Да, може да бъде всичко официално. Никой не спори, че тези хора са нужда, че трябва да бъдат настанени там. Просто да го официализираме всичко. Нямало и никакво решение. За тези тримата, за първия е имало, само че той тогава е бил по проект. А сега е на постоянен трудов договор към училище. А в другите, втора и трета точка, няма решение. За Мария, тук може би е имало форс-мажорни обстоятелства, като наводнението и пожара, настани на въпроса, като взема решение на общински съвет. Същото, което общински имат да сме приятели, но желаещи много. Има ли други въпроси? Няма, не. Да, ние обсъждахме настаняването на Мария временно в това
тия помещения, но явно не сме взели решение официално. Не гласуваме. Не гласуваме за плана, не е много. Изговорихме само на комисия. Изговорихме, но да. Добре, както ще дадем въпрос, ето сега трябва така, да се върне. Така, отговорихме. Това е за общинските жилища, да не всички имат. Има ли други въпроси с тези? Не, да се живеят там. А, това? Да. Ангела? Да. Пронк? Да. Са Трифова? Да. Йорданов? Да. Тошева? Да. Тодоров? Да. Чанева? Да. Янчев? Да. Марко? Да. Хасанов? Да. Иванов? Да. Да, 15 минути почувствах. Защото да, да. Ей! Предвидена ли? Той кафе има. Преминаваме към девета точка. Девета точка, докладна записка от Пламен Цветков, кмет на община Вълчо, относно промяна характера на имот, съставляващ купи 1 парк църква, квадрат 39, по действащия кадастрален план на село Генерал Киселово, с акт за частна общинска собственост, номер 64, от 21.05.97 година. Председател на комисията. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Сметев, уважаеми колеги, гости, представители на администрацията. Комисията по местно самоуправление, нормативна уредба и общинска собственост разгледа предложената докладна записка. За необходимостта от съставяне от нов акт за общинска собственост за имот с идентификатор 14667.501.335 по кадастралната карта и кадастралните регистри на село Генерал Киселово с начин на трайно ползване обществен селищен парк градина. Необходимо е решение на Общински съвет Вълчедол да бъде променен характера на този имот. На основание член 61 алинея 4 от Закона за устройство на територията озеленените площи и площи със специфично предназначение собственост на държавата и общините са публична собственост. Във връзка с член 6, алинея 2 от Закона за общинската собственост, за публична общинска собственост се обявяват имотите и вещите частна общинска собственост, които са придобили предназначението на имоти от публичен характер. Предвид изложеното, предлагаме на Общински съвет Вълчедол да вземе следното решение. На основание член 21, алинея 1, точка 8 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 61, алинея 4 от Закона за устройство на територията, член 6, алинея 2 от Закона за общинската собственост, Общински съвет Вълчедол обявява имот с идентификатор 14667.501.335 за общинска собственост номер 64 от 22 май 1997 година по кадастралната карта и регистри на село Генерал Киселово от имот частна общинска собственост за имот публична общинска собственост. Упълномощава кмета на община Вълчедол да предприеме всички необходими действия по съставянето на акт за публична общинска собственост на този имот. Съвърших. Разяснение. Ако трябва, вие сте разбрали това имота, където се намира църквата на село Генерал Киселово на центъра. За този имот става дума. Парк. Това са пара. Добре въпроси. Ако няма, на Птоло? Да. Ангело? Да. Кромко? Да. Акифова? Да. Юрданов? Да. Точева? Да. Тодоров? Да. Чайна? Да. Янчев? Да. Марк? Да. Хасанов? Да. Иванов? Да. Преминаваме си за. Преминаваме към 10-та точка. Докладна записка от Пламен Цветков, кмет на община Вълчо, относно изменение решение номер 990 от 15.12.22 година на Общински съвет Вълчо. Има жената. Ангела. Да, уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, колеги и гости. С решение номер 990 от 15 декември 2022 година
Общински съвет Вълчи дол е дал съгласие да се учреди безвъзмездно право на ползване върху имоти общинска собственост, читалищни сгради на територията на община Вълчи дол. На 10 април 2023 година е получено писмо от Български пощи ЕАД за преместване на пощенска станция от гара Оборище, сграда за култура и изкуство с идентификатор 53093.501.167.1 кадастралната карта и регистри на село Оборище, цялата с площ 375 квадратни метра, от които 52,56 квадратни метра за кметство и 21,95 квадратни метра за пощенска станция. В тази връзка е необходимо да се коригира площта за ползване от Народно читалище Елин Пелин 1927, село Оборище, от 322,44 квадратни метра на 300,49 квадратни метра. 49. Със същото решение Общински съвет Вълчи дол е дал съгласие да се учреди безвъзмездно право на ползване върху сграда за култура и изкуство публична общинска собственост с застроена площ 424 квадратни метра с идентификатор 36302.501.146.1, находяща се в имот с идентификатор 36302.501.146 от кадастралната карта и регистри на село Караманите, актувани с акт общинска собственост от 20 януари 2021 година, на читалище Зора 1928 в село Караманите. Това читалище има сключен договор на 9 август 2026 година, който е вписан в службата по вписване на град Девня. Аз какво казвам? 26. Извинявайте, 2006 година. Който договор е вписан в агенция по вписванията с регистрационен номер 3640, том 6, номер 132 от 10 август 2006 година. Поради това отпада необходимостта от тази точка, от съществуването на тази точка в посоченото решение на Общински съвет от 2022 година. Предвид изложеното предлагаме на Общински съвет Вълчи дол следния проект за решение. На основание член 99.2 от Административно-процесуалния кодекс, член 39 алинея 5 от Закона за общинската собственост и във връзка с параграф 4 алинея 1 от преходните и заключителни разпоредби на Закона за народните читалища, Общински съвет Вълчи дол прави следното изменение в позиция 11 от решение 990 от 15 декември 2022 година, а именно било част от двоетажна сграда, публична общинска собственост, включваща първи и втори етаж на застроена площ 322,44 квадратни метра, цялата с площ 375 квадратни метра, находяща се в имот с идентификатор 53093.501, точка 167.1 по кадастралната карта и регистри на село Оборище, предназначение сграда за култура и изкуство, разположена в имот с идентификатор 53093.501.167 на читалище Елин Пелин 1927 село Оборище с посочен булстав. Става част от двоетажна сграда, публична общинска собственост, включваща първи и втори етаж, с застроена площ 300,49 квадратни метра, цялата с площ 375 квадратни метра, находяща се в имот с идентификатор 53093.501.167 по кадастралната карта и регистри на село Оборище, с предназначение сграда за култура и изкуство, разположена имот с идентификатор 53093.501.167 на читалище Елин Пелин 1927 село Оборище. Точка 2, позиция 7 от решение 990 от 15 декември 2022 отпада, а именно сграда публична общинска собственост с застроена площ 424 квадратни метра, находяща се имот с идентификатор 36302.501.146.1 по кадастралната карта и кадастралните регистри на село Караманите, предназначение сграда за култура и изкуство, разположена в имот с идентификатор 36302.501.146
актуална такса за общинска собственост номер 4070 от 20 януари 2021 година, на читалище Зора, 1928, село Караманите. Както казах, ние имат действащ договор от 2006 година. Въпроси? Малко сложно. Тук идентификаторите. Да. Тук става въпрос за умри училище, което е дадено на Сърховното на Сърховството. Беше един на училище в Караманите. Тук става дума за сградата на читалището, която е дадена на село Караманите. Дадена е през 22 година, но се оказва, че също това читалище има. Сградата му е отдадена през 2006 година. По-рано. Пресрочно. 21-ва е акта за общинска собственост, а 26-та е предоставено за ползване. Тоест ние, ние документираме. А за оговорище става за почта. Да се раздели отдели част за почтенска станция. Почта тя е изпълнена там. Не знам да са премести. И са премести. Общинца са премести. Ако няма въпроси, ако Ангела? Да. Против? Да. За. Акифова? Да. Йорданов? Да. Сочева? Да. Тодоров? Да. Ченева? Да. Янчев? Да. Марков? Да. Тарсанов? Да. Иванов? Да. Точка 11. Докладна записка от Калян Цветков, кмет на община Вълчо, относно отнемане на учредено право на строеж на имот с идентификатор 06416.501.671 по предходен план на УПИ 1, квартал 33, в кадастралната карта на село Брестак. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет на община Вълчо, уважаеми колеги, присъстващи служители, гости. Както чухте, постъпила е докладна записка от кмета на община Вълчо относно отнемане на учредено право на строеж на имот с идентификатор 06416.501.671 с акт за общинска собственост 491 от 6 февраля 2001 година, номер по предходен план ОПИТ 1, квартал 33, по кадастралната карта на село Брестак, община Вълчедол. През 1988 година на 4 януари с договор РД-0801 е учредено право на строеж в имот с идентификатор 06416.501.671, акт за общинска собственост 491 от 6 февраля 2001 година, номер по предходен план ОП1 квартал 3 по плана на село Брестак на Димчо Николов Кърджидимиров. Кърджидимиров е починал през 2025 година и неговата съпруга е подала заявление с входящ номер РД-9400-991 от 30 ноември 2025 година за издаване на удостоверение за факти и обстоятелства с твърдение, че в имота няма съществуваща сграда. Съгласно Закона за собствеността, разпоредбата на член 65, когато правото на строеж не се реализира в продължение на 5 години, също се погасява по давност. С оглед горе изложеното, предлагам Общинския съвет да приеме следния проект на решение. Общински съвет Вълчедол на основание член 21, ал. 1, 8 от ЗМСМА, член 67 от Закона за собствеността, отнема учреденото право на строеж върху имот с идентификатор 06416.501.671, акт за общинска собственост 491 от 6 февраля 2001 година, номер по предходен план ОП1 квартал 33 по плана на село Брестак на наследниците на Димчо Николов Кърджидимиров, поради това, че 5 годишния срок, съгласно разпоредбите на член 67, алинея 1 от Закона за собствеността, мероприятието не е реализирано. Завърших. Не
Има ли кой да ги следите договори за учредително право с общинска собственост? Да, но кой е изтекал от давностни срокове? 31 година. Разбирайте, ако тая съпруга не е дошла за нещо в общината, все общо да има право. Няма да е преведено. Някой от службата да ги ревизират тези договори, които са изтекли. Тя искам. Има ли да се реши? Ако моля, реши, ако не може. Как е изтекло давностни срокове? Значи, ако случайно на някой не му потрябва този имот, то ще си стои и че може 100 години да има право на строежа, да се съдема. Ти не можеш да почнеш строежа, защото по правото на строежа, когато спуснеш документи, веднага ще се етниш и ти е прекратен. Ще ти е стекла да му стърна. Но, ако примерно не затрябва за нещо този имот, той не ще се трябва и това, да не да зачистим, като в чувствата този имот. Да, съгласен съм с вас, ама правим регистър в момента за точно тия. Защото... Не, по принцип, всички, когато отнемаме право на строеж, всички са в такива срокове. Почти винаги. Няма, няма и един доктор, който ще прекрати. Точно има време, който ще прекрати. Други въпроси? Има ли други въпроси? Няма. Ако това? Да. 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 Тодоров? Да. Ченева? Да. Янчев? Да. Марков? Да. Пасанов? Да. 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 Точка 12. Докладна записка от Елка Златарова за кмет на община Вълчо, съгласно заповед номер 24217 от 7.3.24 година относно съгласие за предоставяне на помещение част от сграда за ползване от Българските пощи ЕАД. Тук става въпрос за същото нещо, само че вече влизаме в детайли. Имате думата председател на комисията. Уважаеми господин председател, уважаеми господин председател, колеги и гости. Общината е получено писмо с входящ номер RD 7700-281 от 10 април 23 година от Български пощи ЕАД за преместване на пощенската станция в село Угорище от сградата Гара Угорище, представляваща бивша ветеринарна лечебница, сграда с идентификатор 53093.502.11.2 по кадастралната карта и регистър на село Угорище, сградата на читалище село Угорище, сграда с идентификатор 53093.501.167.1 с застроена площ, цялата с застроена площ 375 квадратни метра. Искането е за безвъзмездно право на ползване на помещение предвид дейността им, дейността на Българска поща, с услуга на населението. Посочено е, че сградата, в която сега се помещава пощенската станция, е в много лошо състояние, вследствие на влагата, влизаща от разрушения покрив. Подът се руши и пропада, с което пряко се застрашава живота и здравето на служителя и на посетителите в пощенската станция. Община Вълчи дол е ремонтирала помещение с площ 21,95 квадратни метра в сградата на читалище село Угорище, където се помещава и кметството на село Угорище, което помещение може да се предостави за ползване на Български пощи ЕАД за пощенска станция. Имотът е собственост на община Вълчи дол, съгласно акт за публична общинска собственост от 23 март 2022 година, вписан в службата по вписването в град Деня в същата година. На основание член 21 алинея 2, изпълнение на правомощията си по член 21 алинея 1, точка 8 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 14 алинея 7 от Закон за общинската собственост и член 13 от наредбата за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество на територията на община Вълчо, предлага Общински съвет Вълчо да вземе следното решение, а именно: първо, Общински съвет Вълчи дол дава съгласие община Вълчи дол да отдаде под наем помещение с площ 21,95 квадратни метра в сградата на читалище село Угорище, представляваща част от сграда с идентификатор 53093.501.167.1 по кадастралната карта и регистър на село Угорище, след провеждане на публичен търг с явно наддаване при стартова първоначална месечна цена от 45
лева 73 стотинки без ДДС. Размер на депозита 20% от първоначалната годишна нормална цена. Второ, определя Мехмед Хасанов Хасанов, общински съветник, да бъде включен в състава на комисията за провеждане на търга. Трето, възлага на кмета на община Вълчедол. Първо, да определи със заповед допълнителните условия за провеждането на публичния търг. Второ, да организира подготовката и провеждането на публичния търг. Трето, да сключи договор за най кандидата с печели в търга. Въпроси? Не. Добре. От това? Да. Ангело? Да. Том? Да. Екатерина? Да. Орданов? Да. Точева? Да. Тодоров? Чанева? Да. Янчева? Да. Марко? Да. Хасанов? Да. Да. Седма процедура за присъждане на европейски етикет за иновации и добро управление на местно ниво. Имате думата. Правната комисия. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, колеги и гости. Последната записка касае участието, въпроса за участието на община Вълчедол в седмата процедура за присъждане на европейски етикет за иновации и добро управление на местно ниво. Етикетът представлява кристален 12-стенен додекаедър, върху чието стени са гравирани на български език 12-те принципа на добро демократично управление от стратегията за иновации и добро управление на местно ниво на Съвета на Европа. Тези принципи на добро демократично управление на местно ниво са: първо, честно провеждане на изборите, представителност и гражданство участие; второ, отзивчивост; трето, ефикасност и ефективност; четвърто, откритост и прозрачност; пето, върховенство на закона; шесто, етично поведение; седмо, компетентност и капацитет; осмо, иновации и отвореност за промени; девето, устойчивост и дългосрочна ориентация; десето, стабилно финансово управление; 11. Човешки права, културно разнообразие и социално единство; 12. Отчетност. С този етикет се удостоверява, че управлението в дадена община отговаря на определени изисквания за качество на предоставените административни услуги. Както казахме, това е седмата процедура. Община Вълчедол от трета процедура без прекъсване до с присъдена награда, значи на третата процедура 2014-15, на четвъртата през 2017, на петата през 2020 и на шестата през 2022. Предстои седмата процедура, поради което предлагаме Общински съвет да вземе следните решения. Първо, общината приема и прилага 12-те принципа за добро демократично управление, залегнали в стратегията за иновации и добро управление на местно ниво, и се ангажира да ги прилага, да продължи да ги прилага в дейността си. Второ, Общински съвет дава съгласието си за участие в процедурата по присъждане на европейския етикет за иновации и добро управление на местно ниво през 2024 година на общината. Трето, възлага на кмета на общината да подготви и подаде необходимата документация за кандидатстване на общината по процедурата за присъждане на европейския етикет за иновации и добро управление на местно ниво през 2024 година. Има ли въпроси? Ако няма, който е съгласен, моля да гласуваме. С пожелание за връчване. Против? Няма. Въздържали се? Няма. Благодаря.
11-та точка. Докладна записка от Хвален Цветков, кмет на община Вълчо, относно отдаване под наем чрез публичен търг цяло отдаване на външен бар с застроена площ 50 квадратни метра, външна площадка за поставяне на маси 170 квадратни метра, мъжка, дамска туалетна и инвентар съгласно предложен опис. Председател на бюджетните комисии за това. Дами и господа общински съветници, гости и служители на администрацията. По време на сесията няколко пъти разговаряхме относно отдаването под наем на бара. Става въпрос за площ от 50 квадратни метра, външна площадка за поставяне на маса с 70 квадратни метра, мъжка и дамска туалетна и инвентар съгласно предходящите на приложен опис. Предлагаме на вниманието на общинския съвет следния проект за решение на основание член 14, алинея 7 от Закона за общинска собственост, член 21, алинея 1, точка 8 от ЗСМА и член 13 от наредбата дава съгласие да бъдат подарени под наем за срока ли сме отлични, трябва после да отлични. Да, провеждане на публичен търг с явно наддаване на външен бар за застроена площ от 50 квадратни метра, външна площадка за поставяне на маса 170 квадратни метра, мъжка и дамска туалетна и инвентар, съгласно приложен опис. Находящи се в имота със съответния щатът. При стартова годишна наемна цена от 13 200 лева без ДДС, определено от инженер Йока Атанасова с експертна оценка от 4 март 2024 година. Размер на депозита е 20% от първоначалната наемна цена. Определен господин Хасанов, общински съветник, да бъде включен в състава на комисията за провеждане на търга. Одобрява тръжната документация. И последно, възлага на кмета на община Лъчно, първо да организира подготовките и провеждането на публичния търг и второ да сключи договор за наем с кандидата с печелил търга. И той е по-визионал, може и да е явен. С явно наддаване. С явно наддаване сме записани, така че явно. Както има два въпроса, които трябва да се значи. Кой трябва да определи срока до срока? Това сме го пропуснали. Второ имаше чанива въпрос, какво ще се случи с туалетници на басейна? Нищо не се разберат с... Това е много сложен въпрос. Няма какво разбирам. Не вярвайте. И тук трябва да бъде записано. Добре, това е, че бъде съвместно ползване. Да, трябва да бъде записано, че търга е, че няма да има трета страна в долга. Да. Чума, те не имат. Трябва да е документиран. Да, но това също това не трябва да е документиран. Защото бара не може да бъде бъде туалетни ударен, и басейна не може да бъде бар, и басейна не може да се ползва, ако няма туалетни. Да се бъде договор за договорка с туалетните. Да, да, трябва да пишем. И 100%, който е заемател и 50%. Според мен е по-важно за колко. Така, това е най-важното. Да, туалетните са разговаряли. Какво е мнение, ако е за година, две, кой ще ни направи инвестиция? Викът се върна се разбира. И другото, което тук беше отразвити, одобрява тръжната документация. Нали винаги има листъка? Тя предходни решения за всички търгови си 10%, да мисля, че предходни общински съвет вземе такова решение. Не, винаги обаче в търга... По принцип винаги трябва да бъде определено бе. Т.е. трябва да сега да заложим, че... Ако пише общо, добрява тръжната документация, да прави впечатление, че във всички търгове по този начин 20% депозит сме определили и една стъпка се дава предварително. Не, за това е съгласно решение на общински съвет, да. Така че ние не може да избягаме. Винаги се пише в решението това. Ако пише, тя само одобрява тръжната документация. Което е да, общински съвет. Тоест там е заложено. Там е заложено. Припокриваме се. Винаги е обявява на търг. Припокриваме се. Има трябва на ясно. Да. Ами може би, на това нещо уточнява. А не че го е писал, трябва да върнем това решение. Проблема, че ни като... 20% депозит, нали първата стъпка, винаги е пишал в решението.
10% Предложение първо за колко години срока? Смятам, че 5 години е нормален срок. С евентуална актуализация на имота, нещо има драстично инфлацията и да. Тя така ли начинаемка цена ще са... Да, тя си има кола да е по-добро, сега ще са... Това е за винаги с кола на плата. Да, и добро, тя е... Това е за лошо. Тя е за лошо. Другия вариант е срока на мандата. Да, което според мен е по-логично. По простата причина, че следващия мандат, който е да се определя правилата. Ще има някой ми спрос. За никой. За 3 години. Ако няма дълга инвестиция. Така е. Ако не е дългосрочна инвестиция, ако искаш да се обидеш, няма проблем. Ние не искам и сказвам мнение. Така, предложение за... Има, той се прекратява договора. Предложението... Може предложение за 5 години. Други предложения има. За максимален срок. 10 години. За 10. Да, от максимален срок. 10 е много. Не е по-скоро. Не е много, бе. Някой, който реши да прави някакви... да стане по ние разборе, по-късно, да се направят перголи, там трябва да се вложи поне 80 хиляди. Поне 100 хиляди лева. Аз към поне 50 с перголи. Айде, пак вече да ги гипят. И как? Не, трябва да съм мисли нещо. Значи, който да го... иска да го... да изплатява това нещо, трябва да вложи пари. Няма, това нещо не може да работи с 3 месеца и да се избие най-малата цена. Предложението за 5. Друго предложение. Предложението на кмета не може да бъде. Да, се казва само ние. Да, за това казвам, ако някой друг иска да предложи 3 години или да предложи предложението на кмета, да, по мнение. Това му ще е общината да занимава. И то не е економически изгодно. И що се смееш? С математика ли е ясна? Какво ми е смешно? И мините. Ако искаш... да пробваме. Да пробваме. А не може ли да бъде формулировката по друг начин? Направи да не по-малко от 5 години, за да не се отглаш и да знаеш, че може да продължиш. Има то, ние не можем да... Няма да има конкретни трябва да има. Знам, че те има... Предлагаш 10, е. Виктора на 10. Да, не, ма предлагаш ли ги? Не, аз съм сам. Първа стъпка. Да. Не, не, то няма на стъпка. А след за година, какво ще прави? Не, той ако реши да прави някой... Трябва по време да си изди човека на това. Това е, ама какво право ще има? Айде да ни гадай. Те ще ги избили, бе. Има ли друго предложение, освен те сте били? Ние сега ги поддържаме дни съвсем нормално. Не бяха толкова. Аз това ще бъде това. Това е зарез нормално, е зарез нормално. Значи някой ял без пари или аз ще избирам част, ако няма. Забравяйте да нямам приходи. Няма опции много за... Те ме е лукаш имам без пари. Е, не ме казвам, че нямам опции. Не ми трябва не да се ял без пари. Не ми трябва котки. Той, кое е на сири, колко е един? 120% имаш на кухнята на бара. И що ги няма пари тогава? Малярки са качи са. И ми кажи, значи нямам право тогава. Не, ме това е купува, не бъдат брак, какво казах ти за цените? Чета по-нормални цени, каза тя, който дойде. По-нормални? Аз съм сядал лично там, 650 лева беше порцията, пържени картофи. Бяха 6 картофа в една пластмасова чиния. Абе не може да си хието не разрешават да слагаме с такова хора, не си играйте там. Детето минава вечерта за нафтили, трима чукали, но с такова страната детето минава там да си отиде, си взима нежелание и си отиде краката. Ешки и ця фантаст на горе и по-друга. Той, защото той съм решил къде е ключи. Трябва да дискутираме срока на договора. Трябва да дискутираме други неща. Значи тези неща не са наши ангажименти в момента, това дава от най-.
как ще бъде, що ще бъде, то си има правила, има си системи за изпълнение, така че ние е наше ангажимент. Имаме предложение за 5 години, имаме предложение за наемна цена. Други предложения по наемната цена и по срока на отдаване. Ако няма... Има ли изобщо кандидати за там? Ще стане ясно. Мислите, че ще има и някой реши да направи по-голяма инвестиция, правда ли ще инвестиция? Добре, тогава. Няма да стане. Айде, аз предполагам, нека се действи. Добре. Това предложението ще гласуваме по отделно тогава. А, още как ще има? Да, да коментирай още малко, да се спрем на едни години. И ти би ти става на до 10 години. Трябва да помисля малко, 5-10, трябва да дигам за 10. То става от шара. Малко да поразсъждаем, беше по-правилно, по-хубаво се. Ама ни в момента няма кола на председня дали са 5 или 10 от гледна точка на наемната цена. Тя може да бъде винаги променена спрямо инфлационните процеси, то си е законово. Така че това не е проблем. По-големия проблем е, че когато са малко с годините, инфлацията се изживява трудно, да не кажа невъзможно. Затова... Аз тък го разработих и трябва да... Трябва първо да се инвестира, после трябва да се доработва. Той си е разработен, да. Той си работиш. Той си работиш, той не е опит, той сега не се опира. Работиш и всичко е оборудвано, до няма. И ти опса, отделяй всичко е там. Точно заради това цената е такава, защото предлагам и цялото оборудване. Те парите не са много, но времето за работа на обекта е малко. Кой е малко? Парите са въобще не са много. Да, но има някой инвеститор, който иска да работи си в обекта. Проблема е, че той не е закрит бар, за да може да се ползва през дъждовен ден, през студен ден. Зимата е абсурд. Да се ползва това нещо, да се ползва зимата. Трябва да се построи изцяло на нова сграда. Трябва да има разрешение за строеж на сграда. Там вече става по-сърдесно. Той ето 60 квадрата преместа. Няма там години. Има 60 квадрата, колко се дават места си дават ще има. Няма как да стане. Кое е 60 квадрата? Преместаваме. Преместаваме. Даже 54. Да, да, да. Виж, има по-сърдето и виж, по рука се върва. И как ще в един и същи има целина? Ей, да и как. Добре. Предложение... По средата 7 години си. Добре. Да не сбъркаме на 7 или 8. Средата. И добре. Това се закръглява след 5 на по-голямото. 8. Добре, 8 или 7? 8. 8. Добре. Така, отзад напред гласуваме предложението. Първо да гласуваме годинки. Предложението на Янчев е 8 години, който е съгласен да се гласува. Всъщност ни тук трябва да гласуваме поименно. Не може да го поименно е. Цялото решение може да го гласуваме. Трябва да гласуваме поименно. Добре, срока. Само срока е още да е. Предложението за 8 години е последно. Почваме отзад напред, който е съгласен да бъде даден за 8 години, може да гласува. Против. Един. Въздържали се? Двама. Добре. Приемаме иначе предложението. Да, и гласуваме поименно, като тази точка я включваме от... Става двама. Няма как да имаш, ти път му това да гласуваш. Задай, може и името и към това. Ще да гласуваш. Дали 8 или 10? Можеш право да гласуваш. Цялостното решение гласуваме от това. За. Ангела. За. Тромков. Против съм аз. Добре, майна съм за. Ето, добре. Фатихова. Йорданов. Добре. Кочева. Да. Тодоров. Добържам се. Чанева? Да. Янчев? Да. Марко? Да. Хасанов? Да. Донов? Аз за.
Против 1, въздържали се 1, 2, 3. Добре. Приема се. Преминаваме към следващата 15-та точка. По заявление за отпускане на помощи, председател на комисията и на сигурната. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, уважаеми колеги и гости. В Постоянната комисия по здравеопазване и социална политика са постъпили 14 заявления за отпускане на еднократна помощ. След като взехме предвид данните, подадени от дирекция социално подпомагане и начина, по който са подавани заявленията, сме взели решение от 14 постъпили заявления да отпуснем 6 броя еднократни помощи и да бъдат отказани на 8-те, които са подали, тъй като виждаме, че като че са еднотипни тия молби за помощи, всичките са за лечение и за медикаменти, а повечето от тях няма предоставени никакви документи. А поименно на Ахмед Дия Мухарем е отказана, Димитър Михалев Янев Михалич 50 лева, Станка Чернева отказано, Рафет Реджеп Алиев оборище отказано, Димитър Димитров, Димитричка Димова Димитрова 50 лева, Миглена Тодорова Пейчева отказано, Иванка Стоянова Василия Вълчева отказано, Рушут Халилов Рушутов Михалич отказано, Георги Георгиев Вълчедол за погребение 150 лева, Едие Караниева Салиева Стена Кръжа отказано, Елина Алексеева Ангелова Михалич 50 лева, Недялко Асено Христов на Леглое, неподвижен Михалич 150 лева, Йордан Железов Стоянов Киселово отказано и Насъп Юсусов Хасанов Степан Кръжа 50 лева. Общо 500 лева възлизат сумите за помощ. За погребението на този човек трябва директно да ги прехвърлим според. Да не ги получава лицето и да ги плащат по цената. Да, за три адреса не си имам. За аз детките са три погребения. Да, да. Те така или иначе парите са за багер, за купчик. Ще ги прехвърлим от сметките да покрием разхода в касата. Да. Добре. Има ли въпроси? Не. Няма. Щом няма, Акула? За. Ангела? За. Тронков? Да. Аз съм за. Кихова? Руданов? За. Точева? За. Зуров? За. Чанева? За. Янчев? За. Марков? За. Хасанов? За. Иванов? За. Така. Към 16-та точка, докладна записка от Калян Цветков, кмет на община Вълчево, относно актуализация на инвестиционната програма на община Вълчево за 24-та година, председател на бюджетната комисия на кмета. Благодаря, господин председател. Колеги, както всички знаете, инвестиционната програма е отворен документ и по време на годината, ако има нужда, се актуализира. След направен анализ се налага такова актуализация на инвестиционната програма. На основание член 21.1.6 от ЗНСМА и във връзка с 27.4 и 5 от същия закон и разпоредбите в закон за държане бюджет на Република България за 2024 година,
съвет Бурчево дава съгласие инвестиционната програма на общината за 24-та година да бъде актуализирана и допълнена както следва. Първо, закупуване за видеокамера на видеокамера за записване на сесии на Общински съвет Бурчево. Били сме заложили 5000 лева, сега са 1590 лева. Второ, обект, доставка на агрегат за нуждите на СУ Васил Левски, град Бурчево. Заложени са 12 000 лева, сега този обект отпада. Трето, доставка и монтаж на стоманен хотел с мощност 628 кВт за нуждите на СУ Васил Левски, град Бурчево. Това е нов обект, предвидени са 21 720 лева. Четвърто, доставка и монтаж на климатична отоплителна система в зала на входящ се в културен дом град Бурчево. Също нов обект, 2846 лева. И последният обект е доставка на медицинско оборудване за нуждите на поликлиника град Бурчево. Били са 63 019 лева, сега са 53 863 лева. Рамката от 80 019 лева се запазва. Въпроси? Кой ще купува предмети? Смисъл как какво ще купува? Защото парите на колко е 50? 50 хиляди са по-малко. 50 хиляди са по-малко. Какво ще закупуваме за предмети? Ами може би едното е рентген, като чакаме оферти, защото... Това ние рентген имаме? Рентген имаме? Да, знам, че имаме рентген, но е в коя състояние. Другия вариант е евентуално с... Той чувствам, че с коя го открият, те не са го и ползваш, бе. И ми така разбирам от специалистите, които аз не съм запознат с медицинското оборудване. Това не чувствам, как ще ползвам. То с коя рентген го открият, аз за да ти питам. Да, едно, няколко варианта са. Другото е за скенер. Евентуално, ако имаме. Те са доста скъпи, но реално погледнато може да вземе на някакво разсрочено плащане. Според мен е физиотерапията там, то с кабинети е... Имам нужда от физиотерапия и ако има средства да се отделят, да се вземат малко апарат за физиотерапия, защото... Има средства. Ние добре. Иначе хората предпочитат и ходят във ванна, което... И другия проблем, че там не можем да намерим човек за работа. Това ще да правите место, ако учим и вземем, кой ще работи. Имам уверение на лице, което има такава способност. В момента е в чужбина. За физиотерапия. Да, за физиотерапия, че и е жител на нашата община. Съвръщаш? Съвръща, да. И има желание да започне. Той на мен обеща. Я не знам, че ще видите. Да, да. Имен е в Германия. Да. Да, защото той преди работи в Провадия. Да, значи на същия говори, да. Добре. Няма значение от полза на жилище, че това е естествено. Но реално погледнато, докато той не се върне, да имаме специалист или примерно някой друг лице, ако не намерим специалиста да каже, Няма. По-напредна. Знам, че мога тази и там пак няма кой да работи. Добре, аз ще бачи, че ние работим. Добре. Знам, че и аз казвам, като много големи разходи, които са като апаратура, затова го казах и рентгена и скинера. Като идеи. Скинерът е хубаво. Според мен е единствено. А ти бъде да работи. Да си намери някой да направи, който ще ще пакет. А ти бъде. Те специалисти не може да не може да се позвани да закупиш. Който да купиш, той ще каже, това не го харесвам. Да, реално. Мрежина няма още някакви един трябва, че ще ми се проблем. Не бе, знам, че... Така ли, иначе те ще бъдат похарчени и гласувани, така че няма как да... Няма как да се направи това без... Физиотерапията от един кабинет я не мържа, така просто...
Другият точка имаше въпрос. Аз, понеже чух за хотела, успях да видя трите оферти, които са дадени на общината. Понеже това е надзорно съоръжение, направи впечатление, че единствено фирмата, която е от топлина ли беше от Шумен, има удостоверение по член 36, от което е необходимо. Има разрешително за монтаж и преустройство на котли, парни и водогрейни котли. Пише, че ключ ще извърши всичките дейности до узаконяване. Като другия хотел, който във втората, както бяха подредени това, което видях, фирмите какво дават? Гаранция 2 години на хотела. Май за румънски котлите, това, което аз видях сега ли, или не? Котлите италиански. Италиански ли са? Което мен ма безпокои, то и 2-годишно гарантиране на дейността на хотела, да мога да са купали с това ли. В момента ги няма, просто съм си записала някои работи, за това ги казвам. Това ги няма. Не знам този 628, което ми направи впечатление, съм специалист, но 600, едната оферта пишеше всъщност мощността, която има хотела, а във втората оферта, която гледах, мощността действително е 520. А не 628, имаме някакво разминаване. Нека да но да не е така. Нека да стане да се осъществи. Да, нещо, което не знам. Да но да станеш, след като са избрали този хотел, който го е избрал. Документация. Да научиш, са. Добре, така ли, защото уговор с директора е общината да поеме закупуването и демонтажа на стария, а монтажа на новия да поемем училището в собствения си дом. Аха, добре. Защото офертите, едната е 32 хиляди, 33 хиляди нещо и 34 хиляди нещо. Да. Но като влязох, видях третата, която за шуменската фирма направи впечатление. Проблема е, че тази, която е най-скъпа, 34, тя е само за доставката, без, да, без монтаж и демонтаж. Тя е 700 кВт. Да, много си голяма мощност, но първата оферта почти нищо не пишеше. Добре, след като се реши. Тя първата е вашата, вие ги събирате. Другите, аз съм човек, да се търся фирми за оферти. И пращате специалисти, които да ходят на място да видят. Те и да бяха тия, които поддържат хотела в момента. Да, те дадат 35 хиляди без демонтаж и монтаж. Много скъпо. Да, но да стане. И се радвам да стане. Това е път за 1000 лева. За да поехта. Да, но да стане. Разбичете ли да изтете? За 1000 лева, ако това тъй ги е тяло ще излече. Гласуваме? Да. Трон? Да. Аркифова? Да. Мордонов? Да. Точена? Да. Тодоров? Да. Чаня? Да. Янче? За. Марко? За. Таслана? Да. Иванов? За. 17-та точка. Докладна записка от Георги Георгиев, председател на Общински съвет, относно провеждане на редовно събрание на асоциацията по ВИК на обособената територия, обслужвана от водоснабдяване и канализация Варна, ООД. Така, уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет на община, уважаеми колеги, присъстващи, служители и гости. Постъпила е докладна записка от председателя на Общинския съвет относно провеждане на редовно общо събрание на асоциацията по ВИК на удостоверената територия, обслужена от водоснабдяване и канализация Варна, ООД Варна. В
Във връзка с полученото писмо на областен управител на областната административен център Варна относно провеждане на редовно общо събрание на асоциацията по ВИК в обособената територия, обслужвана от водоснабдяване и канализация Варна ООД, Варна, е предложен в писмото проект за дневен ред е необходимо вземане на решение за определяне начина на гласуване на представител на община Вълчно от деня на провеждането на събранието. Предвид гореизложеното предлагам Общинския съвет да вземе следното решение. На основание член 21, алинея 1, точка 12 и точка 23 от ЗМСМА и във връзка с член 198, алинея 3 и алинея 5 от Закона за водите, Общински съвет Вълчи дол. Първо, определя представител на община Вълчи дол в общо събрание на асоциация по ВИК на обособена територия, обслужвана от водоснабдяване и канализация Варна ООД за мандат 23-27 година, господин Калоян Красимиров Цветков, кмет на община Вълчедол. Второ, дава съгласие кметът на община Вълчедол като представител на община Вълчедол за предстоящо редовно общо събрание на 18 март 2024 година от 13.30 часа гласува за приемане на предложените по дневния ред материали. Трето, при липса на кворум на 18 март 2024 година дава съгласие кметът на община Вълчедол като представител на община Вълчедол на насрочената втора дата за провеждане на общо събрание на 24 май 2024 година от 13.30 часа да гласуват за приемане на предложените по дневния ред материали. Завърших. Въпроси? Едно и кметът, и друг няма. Така е. Защото стрънка няма вода, почваш от кмета. Айде му обещавайте. Така, ако няма въпроси, които съм съгласен, може да гласува. Въздържали се? Няма. И последна, 18 точка, докладна записка от Калоян Цветков, кмет на община Вълчо, относно прекратяване на наймното отношение с Мариана Петкова Симова. Председател на Правната комисия, имате думата. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кметец, колеги и гости. Въпросната Мариана Петкова Симова е настанена в общинско жилище, апартамент номер 29, на улица 3 март, блок 1, вход 4, за срок от една година, заедно с трите си непълнолетни деца, съгласно договор, подписан на 10 август 2023 година след решение на Общинския съвет. Проблемите с лицата, обитаващи това общинско жилище, започват през следващия месец, още през месец септември 2023 година. Подавали са няколко сигнала от живущите във входа относно системно нарушаване на обществения ред, това число слушане на силна музика, многобройни скандали, късните часове и други. Служителите на община Вълчи дол са направили няколко проверки на място, включително присъствието на служител на социално подпомагане Вълчи дол и органи на МВР, които проверки са документирани с протоколи от 11 декември 2023 година, 20 февруари 2024 и 29 февруари 2024. Като при тези проверки в жилището са установени лица, не настанени в апартамента, установени са и лоши хигиенни условия. С писмо входящ номер от 28 февруари от 24 година началникът на участък Вълчи дол уведомява община Вълчи дол, че срещу Мариана Симова има образувани две прокурорски преписки в териториално отделение Девня при районна прокуратура Варна за системно нарушаване на обществения ред. С оглед изложените обстоятелства се счита, че госпожа Симова не полага грижи на добър стопанин, както е посочено в договора, в качеството си на наемател на общински апартамент и предложение се предлага на вниманието на Общинския съвет следния проект за решение. Но
Основание член 8, алинея 1 от Закона за общинската собственост, член 21, алинея 1, точка 8 от Закона за местното самоуправление и местната администрация. Първо, да се прекратят наемните отношения с госпожа Марияна Петкова Симова на основание член 9, точка 4 от договор номер 23-00-402 от 10 август 2023 година за отдаване под наем на общински апартамент номер 29, вход 4, улица 3 март, блок 1, град Вълчедол. Второ, госпожа Марияна Петкова Симова и трите и непълнолетни деца да бъдат настанени в общинско жилище, сграда общежитие за училище, находящо се в поземлен имот с идентификатор 80-529.501.511 по плана на село Червенци, община Вълчедол, за срок, тук остава да решим за какъв срок. И трето, възлага на кмета на община Вълчедол да организира и изпълни посочените точка 1 и 2 решения. Нещо, което не споменах, няколко пъти от този апартамент са наводнявани всички по-долни апартаменти. Разбирам, че този апартамент е на последния етаж. Моля? Нет. Да, и освен това, от началото на тази година госпожата не е заплащала никакъв най. Не знам как стои въпроса с режимите, дали там токи вода, дали е заплащала, това не можах да проверя. Но найем не е заплащан от началото на тази година. Так, въпроси? Има ли рацел от нея? Ще я праща и пък на друго място. И там и някакво... Имам много сигнали до... На телефон 212. 112, извинявайте. Почти всяка вечер, ако не, то през вечер има оплакване на телефон 112. Средната седмица в Кърса пред нощта вътре в апартамент. Те ли плачат? Те ли плачат? Това е жена, бе. Къде е? От кой обект е? От къде е дошла? Постоянният адрес е във Варна. Настоящият адрес е на улица 3 март. И тя се е сменила адресната регистрация при да бъде настанена. Точно е, да. Тя да се е сменила адресната регистрация, това ще е обещана. Тя ако не е сигурна, че ще бъде там, няма да смени регистрация. Предложение. Трябва да се направи точката за преместване за колко. Там е бъде. Да взима няма как да ги премести. И то е така, значи ме домеш, че четвъртия зимата ще изтече. До края на април е. След април. Договор е два въпроса. Не са поправят. Там и предвид, че на червени са къщата на кожи по лича. Ние можем да я прекратим договора, но трябва да я предоставим друго жилище. Друго жилище заради непълнолетните деца. Това е основният проблем. Не можем да я изгоним тотално. Няма. Да наводни и други апартаменти. Проблема е, че и нашето пак е нашето и да наводни, какво ще стане. Вашата работа, дали във Вълчедол, дали във Червенци. Червенци да наводни е нещо, да засягаме вече и собственост. Тук засягаме допълнително, че трябва да им плащаме ремонтите. По закон за етажната собственост. А в Червенци на един етаж? Да, на един етаж е Борче. Има отвън има чешмак, че се искам да наводнява. Кой е само се беше? Да, няма какво да наводнявам. Няма какво да наводнявам. Ама и няма да наводнявам. Ами се е ходим, няма какво да бъдем стадима. Това е няма да е за учители и там някакво да наводнявам. Така или иначе ние не можем да изгоним, защото тя като има непълнолетни деца. Другия момент е, нали знаете, че на основание член 45 от Закона за собствеността и Закона за управление на етажната собственост, общото събрание е там, може да изпълни. Вече общинският съвет не е взел никакви мерки и хората сами се справят.
И аз така казах, че нам трябва да вземем някакви мерки. Разбира се. Тоест първите мерки са да я освободим друго жилище, как тя като ние от проявата се търси да я... Ами той не е концерт пожелание случай. Абе да спазва правилата, бе, като ти спазва правилата, а ако у нас ако има... Аз имах един такъв кем, да ни беше, той има наводняли човека. Така, предложението за червенци колко е? Една година. До срока на това. До края на договора този. До август сме. 10 август. Ако не сте поправили тогава... Не. За преместването? Не. За преместването? Ще го спазвам за късна преместване. И трябва да има някакво предизвестие, макар че... Не се спазвам. Значи първият договор влиза в сила на 11 август 23-та и държи за една година. Аз предлагам преместването да бъде добре на този договор. Да, този има така. Добре. Други предложения? Няма. Ако не се поправи, може. Ако се поправи, много добро. Ако не се поправи... Червенци са украни. Да, ще бъде. Пинчър ще... Ще е гарант. Ако няма други предложения, да преминаем към гласуване. Значи, местиме в червенци с срок на договор, договора, който е 11 август. Даже може да го определим с дата на решението. Да, да. 24-та. Няма да... Има ли комисия? Не, никога няма да местим. Виолета е тук. Тя беше там. Но вече е в Вълчо долу. Празно е. Никога няма да разместваме. Нищо. Конкретно. Преминаваме към гласуване. Няма. Ей, да, няма се да правим аз. Животно е там. Ангелов. Тронк. Георгиев за. Акифова. За. Морданов. За. Точева. За. Тодоров. За. Чанева. Да. Янчев. За. Марков. За. Касанов. За. Иванов. За. Така, дневния ред сме го изчерпали. Имате думата за въпроси към кмета. Аз искам нещо да питам. Днес пътувайки във влака, натам, ми поставиха въпроса, че имало проблеми с тези с кучетата, които били регистрирани в данъчното и се имат проблеми с данъчното. Започнаха обвинения, едва ли не е, нали, ясно ви е какво е обвинението в момента. Казах, след като е регистрирано, ви трябва да се уведомени, че трябва да се плащат и данъка за кучетата. Кой път не е регистриран, трябва да регистрира. Редно е, така. Аз имам едно предложение. Нека кметовите по населени места да поставят на видно място хората да бъдат уведомени, че са длъжни да плащат, да си платят за кучетата, да не изпадат в стрес. Защото тук вече имало подадени частни съдебни изпълнители, които да ги търсят. Нека да бъдат уведомени. Те веднага започнаха обвиненията, ние ще ходим при кмета, той защо не ни казва, как трябва да ти кажа, да те ти е ясно, че след като се регистрирал, трябва да си платиш данъка, таксите, всичко трябва да бъде платено. Така. Наредбата, абсолютно. Наредбата е приета още мисля, че 2000, коя година актуализирана постоянно за цените. Точно така е. Цената за домашни кучи е 10 лева. Така за 12, добре. 10 лева е малко. Едно време беше. Ама има акт за предишни години, като има лихва, напълно нормално да стане 12 лева. Кажи, се е платил. Попита, каза, не, няма. Така. Има няколко варианта за отписване на кучета. Крематориум, ако е кремирано, удостоверение от крематориума, че е кремирано, удостоверение от ветеринар, че е починало, и за освобождаването от данъка, кучето ще остане живо, е кастрацията на животното с удостоверение от клиника. Записването в данъчното е много лесно, защото отиваш, подаваш една декларация, отписването е много трудно. Аз това обясних точно. И това бяха думите на господин Тронков преди време, когато разглеждахме. И той самия тогава каза, и да е починало, ходете, плащайте, защото за да докажеш, че е починало, е страшна процедура. Не, но който има случай, е починало, се взема друго. Да. Не, мисълта ми е... Не, тук и от товарници, няма ли? Няма. И нека кметовите по населени места да кажат на хората.
Вие да кажете хората, че трябва да помогнете. Да, да. Ма те не знаят. Те се правят, че не знаят. Не видят в документи. Ви давате на съдебен изпълнител, там плаща допълнителни такси, не ме занимават. И се оказа, че в това случай е плащено, тя идва дъщерята на един господин и пак и търсят танъци. Тя го е платила. Ами плащат на съдебен изпълнител. Коя е госпожата? А от Кисталова е госпожата. И за 100 и колко лева. И пращат от съдебен изпълнител. Вика, аз го платих, дойди в данъчното, оказва, че наистина е платено. Най- прат... И ще прекрати изпълнителното дело и няма се задължение. Да, създава се така. Ама тогава е, това е неуредица в данъчното, което не са го изчислили, че е платено. Госпожата учи да е правилно, като кажете на кметовете да експлицират. Съгласен съм, че... Така, сега да ви обясня какъв е реда. Чисто юридически. Всички са си получили актовете за установяване на административно нарушение и давностния срок, който е от 2018-2023. Това, че някой не си го е получил на адрес по почтата, че има акт за установяване на административно нарушение, е негов проблем, защото той живее на един адрес и се води на друг. Така, оттам нататък, за да се спазва абсолютно всички законови срокове, на страницата на общината, някой обръща внимание, на видни места бяха залепени абсолютно всички лица, които имат съставени актове. И можеха да си го получат както в кметствата, така и в общината. Оттам нататък те, че не са заинтересовани, това, значи всеки граждан има права, има и задължения. Тази разяснителна кампания може би ви трябва да направите. Ами, но предишни години направена ли? Защо има несъбирани данъци от 2012 година на фирми, определени фирми? Ами са към определени фирми. Бегелен. Защо няма събрани данъци? Има 120 000 лева задължения към общината. Не сега ще ги събереш? Да, почна да ги събирам. 240 000 пластомета. Дори са не е спълнител, като му бурираш. 40 000 ги не отиха. Там няма шанс. Имайте. Закучета е проблем, сериозен. Да, но общо взето няма къща, която кучето да почини да не взема скоро. Значи установяването на смъртта от забравен лекар, какво трябва да изчезнем на едно на спор. Естествено, па кой е за по-задължение, трябва да го имаш. Нивайте, па горе за посалата няма нито му да. Жилските кучета да ги имаш. Да, е много закон трябва да има. Има. За да получим да ги Ами нека да отидат при един ветеринар да си издадат паспорт и да ги кастрират животното и ще тя отдат пари. Ема, нали знаете, че това е чудо? Нали знаете, че това е чудо? Добре, ти може да чуваш. Един порин за давите общини, много моля. Аз съм да приказвал. Иванов, въпрос имаш. И аз бях пострадал, искат ми съобщение за смърт на куче. И бяха ме предложили да взема куче, да го сложа в чувала и да го занеса в данъчното. Откъде си включно такова? Трябва да се измисли някакъв начин, нещо да се отписват. Това е национална наредба, Иво. Това не зависи от нас. Това е от закона за ветеринарите. Точно, къде ни ходи нищат и кой трябва да стане. Ами защо па не си платил да си изкара паспорт? Това нещо. Ако кучето има документи... Кучето е ловно. Ами ловно да е, пак трябва да е чипирано. Ловните кучета. Ловните кучета да обяснят. Не е регистрирано. Ако е... По нашето време нямаше чипирано. Мога да обясня нещо. Той данък ли плаща за ловните кучета? Да, ловните кучета са освободени от данък. Да, ама ми търси данък. Ама значи е регистрирано като домашно. Ами регистрирал си ме дома. Да, не като лов. Не даваха по кучетата, просто има куче, но има куче. По тротуарите. Другия вариант е чисто формален да си ги предекларират починалите кучета като ловни. И ще се освободят от данък. Само че в предишния период трябва да се го платят. Трябва е. Това е истината. Аз платих. Други въпроси. Аз с теб говорих вчера в реалния ден. Значи, нека да погледна часовниците за уличното осветление. Говорихме с 5 часа, свети осветление. Не става, нека да го погледна. Трябва да се
Къде е сега? Вижте, че искате да направим точно за две седмици, две смени на часовника, така ли? Ма, не, то е заход. Ако минят часовото време, тогава пак ще трябвам да го потърнем часовника. Къде е това нещо в този часовник? Те са на фотоклетките, няма нищо общо с часовника. Как казва? Та с тъмни е свет. Гошо, как казва? Стара планина ли казва? Стара планина казаха. Казах, аз не съм видял. Глава отдолу на тях къде е фотоклетки. Така че начин не става въпрос, че пак са в подведени. Здравка казва. Пак са в подведени. Възможно е някой ден... Чакай. Може да са смели куши. Извинявайте, Здравка, по нашата улица наистина е един ден беше. Възможно да са смели куши. Може да са правили проверка за куши. Да. Няма шанс да светнат сами през светлата част на тела на човека. Добре. Други въпроси. Къде сме изгорени кучета? Кога са загрежени? Казах, че ще организираме с ветерно и проблем. Давай малко по-сериозно. Да. Аз малко ще се засегна. Иво, избеси ли кава? Добре, да закрия заседанието официално. Часа на закриване 16.45. Други въпроси, само дали ще има. И да, заповядайте. Чувам, така, ще продължи с въпроса.